Здравствуйте, приятели! Аз съм Ендър Бойс, вие сме в Ендър Клюпи. Кажете, хай на Ютубе. Ютубе, сега ще правя тамбола. Сега томбулата е, както виждате, три фулсета. Един фул меч, шарп на четвърки, шарп на строки мечове, три бедрок, 4 кея и някакви голденки. Едва е тъмбулата, ще е тегла. Деца, я имам 28 субскрайбера, ще е тегла на 32, 33, не, е тегла на 35, да. 35 абоната, ще е тегла на 35 абоната, 3 бедра, 4 кея и няколко, 3 фурсета, 4 фурмечо. Ще ти покажа развитието. Значи тук има сетчета, тук има рандом айтеми, тук още сетчета, тук полшенки, тук голди апъл. Там за легендарките, тук за полшенки, тук са храните и такива работи. Тук другите айтеми, тук тия, тук тия и тук тия. Как си ги видяли, тъмбулата пак казвам, ще е тегло на 35 абоната. Ако искате да запишем запис. Запис, Нико играта ви и скайпа ви, да се свържа с вас. Се свържа с вас, например 0003, е така може да степа. И... с бедро се ще покажа ендърчиста ми, значи да хвърли в уме, ето от мен. Имам 5 бедро, един стак килове, фулбрадва, която мачка. Тази фулбрадва ще правя томбола за ней. Тя е смите 10, чарпнес 10, кнобак 10, лотинг 10, fire aspect 2, което ще е тегло на 50 субскрайбера, но ще видим кога ще е. И ще е с няколко фулсетчета, с фулмечове, може да има там. И аз бях Дерек Лака БГ, абонирайте се. Тя е, че трябва да се бъде до лаптопа ми. Ако искате, запишете се, записвайте се, абонирайте се, очаквайте много томболи и кажете баба на YouTube. Да кажете баба на YouTube. И ако говорим в сервера, питам по целия ден. Винаги, че е там и текстур паха, не знам дали ще ви в описанието, но томбулката, както я виждате, е много добра и заслужавате си да спечелите 3 бедро, 3 фулсета, 3 меча, 4 кейо, скоро ще има още клипчик тук и чао!